Здравейте, аз съм Габи и вие гледате поредния епизод на подкаста на Държавна финансово-стопанска гимназия Интелект Междучасие. Днес имам удоволствието мой гост да е именно господин Николай Колев, който от 2001 година работи в Дарик Радио като главен редактор, рекламен менеджер, тон режисьор и журналист. Също така той свири и в Плевенската филхармония с ударни инструменти. Има многобройни участия в турнета в Скандинавието, цяла Европа и включително Канарските острови и Израел. Господин Колев, благодарим ви, че приехте нашата покана да участвате в подкаста ни. Аз благодаря за поканата и за мен е огромно удоволствие в Държавна финансово-стопанска академия да участвам във ваш подкаст. И ние благодарим. Така да започнем на пръв поглед две толкова различни сфери. Как се съчетават две професионални роли като журналист на Дарик Радио и като музикант от Плевенската филхармония? Така направих в годините, че дори още в самото начало, когато се оказа, че ще ги съчетавам двете професии, просто ги възприех като две сфери, които взаимно се допълват. Едно от нещата, които използвам в работата си като журналист, е работата ми, с която изобщо започнах в Дарик Радио, след конкурс, като тон режисьор. Защото журналистиката в огромна степен изисква умения точно в тази област. За да може ти, когато работиш в радио, разбира се, и при телевизията е така. Защото ти го записваш госта, но след това трябва да го подготвиш за излъчване за ефир. И тук е интересната и тънка работа, която и за това има страшно. Твоята градивна дейност се разширява един път в писането на текста, защото и това представлява винаги огромно предизвикателство, огромно и абсолютно строго индивидуално за всеки един случай. И както текста, така и звука после изисква много добре да го работиш правилно човека, за да се разбере много добре от среща госта. Какво е казал, как го е казал интервюирания или записания на улицата човек, за да може да се получи една много добра звукова картина за слушателите. Защото слушателя, тук е голямата сила на радиото и нещо много специфично, без да не е сила, но специфичното е, че докато при телевизията, да кажем, зрителя възприема с две сетива. При радиото е едно. То е само слуха. Да. И тогава той неизбежно е задължително малко по-изострен, чисто съвсем интуитивно, спрямо, защото иначе зрителя той гледа, изслушано и гледа там картини, образи, нещо става. Докато слушателя той само чува това, което се говори. И затова това изисква една още особено ако нещо трябва да се опише някакво изображение, да се Да, точно. Затова е важно как ще го обработиш, как един път и този глас на човека, който си записал, но и другото, ти самия как ще представиш самата картина на конкретното събитие. За мен е огромно удоволствие това, че считам го за голям късмет в живота ми, че се случи така да съчетая точно тези две професии. Музиката, която тя е моето цяло аз, откакто изобщо се помня. Занимавам с музика буквално откакто се помня. В моето семейство винаги е имало музика, като музика от хора, непрофесионални музиканти, но много добри, като баща ми, да кажем, обаче в съчетание с моя вуйчо, който пък е част от първия състав още на Плевенска филхармония, която е създадена през 1953 година, Димитър Занов. Те двамата винаги са музицирали, вуйчо ми с цигулката, баща ми китара, хармоники, пиано, цигулка също, и ние с брат ми плътно там. Та може да си представите от тогава, през, разбира се, и музикалното училище в град Плевен, преди това имаше музикални школи, където съм изучавал пиано, и то при именита преподавателка, например, като Лукса Пашовска.
което ми е дало една основа за всичко това, което правя и днес. Аз и днес свиря на пиано, нищо, че основно се занимавам с ударни инструменти, дори малко цигулка. Просто всичко съм продължил от тогава до днес. Работейки в Плевенска филхармония, работата на оркестъра в последните повече вече от 10 години е изключително динамична. Свързана е с страшно много концерти в цялата страна, като включително най-малко едно участие в зала България в София месечно. Това предполага една огромна динамика от събития, в които съм и участник и съм и свидетел като журналист. И за това използвам всеки един такъв момент да записвам диригентите, с които работим. Ние работим с изключително именити диригенти, музиканти, като Найден Тодоров, Йордан Камджалов. Няма как да изброявам всички. Също гости от чужбина. И аз винаги се възползвам от това и го правя и получава се в общ интерес на самия музикант от среща, когато интервюираш, за Плевенска филхармония, която работи с тези хора доста интензивно. И за мен е удоволствие да предоставям на слушателите на Дарик Радио информация, която е от доста високо ниво, като винаги се старая това да бъде не прекалено помпозно, а съвсем достъпно и нормално, както когато човек с ушите си слуша, музиката я възприема. Да, успяли сте да съчетаете така, хармонията сте намерили между двете неща. Да. В какъв музикален размер може да опишете ежедневието си? Още няма такъв размер създаден, въпреки огромното богатство на неравноделни размери в българската фолклорна музика, да кажем. Но, как мога да кажа, бих казал 24-16, защото това са 24 часа, в които рядко има час, в който да не ми минава мисъл за музика или за журналистика по различните теми и събития, които се случват в деня. Така че нещо такова бих казал, разбира се, на шега. Но ритъма и затова е малко неравноделен, защото има случаи, в които ти тръгваш, обаче се налага да завиеш. Да, не всичко по план. Понеже се случва нещо пред очите ти. За щастие, не винаги това са онези инциденти, неприятни неща, които иначе представляват голям апетит така за някои колеги. Казвам го, защото трябва да го кажа. Говоря за журналистиката, които пък прекаляват малко. Прекалено се набляга на тези неща, но когато трябва все пак да съобщиш нещо, което се е случило, затова се налага малко размера да се променя, ритъма се променя. В този смисъл само искам да използвам да кажа едно изречение, свързано точно с журналистиката и това много подробно описване на много тежки инциденти, които са свързани с смърт и така нататък. Аз съм против това нещо, защото това е един вид, ти показваш на някой, който е предразположен към това, един от начините да го направи. Да, използвам случая просто да го кажа, защото мисля, че е полезно за всички. Че така да се върнем отново към музиката. Какъв стил музика харесвате? Каква слушате така в ежедневието си или ви се върти в главата, съответно? Труден въпрос, като се има предвид времето, с което разполагаме. Иначе не е изобщо труден. Обичам добре създадената, добре изпълнената музика. Харесвам страшно много стилове. Разбира се, още в началото, когато някога, след класиката, която изучавах на пиано и после в музикалното училище, тогава вече успоредно с това, разбира се беше появила рок-музиката. И намирах се грамофонни плочи, внасяха се от чужбина, защото тук не се предлагаха в тези години, края на 60-те и 70-те. И това представляваше голям интерес
И аз веднага... Queen, предполагам, нещо има. С Queen. Да, разбира се. Queen, The Who, Елвис Пресли, Creedence, Clearwater Revivals, Smokey, такава музика, Eagles, разбира се. И винаги сме се старали, вкъщи имаше китари, имаше пиано и аз с моите познания веднага хващах някои такива неща. Така че по отношение на рок-музиката имахме в едно от читалищата в Плевен тогава, в 70-те години, казваше се Васил Топалски, днешното Извор. Тогава вреше и кипеше, тогава от рок-групи. Ние като малки ходихме тайно да слушаме големите музиканти, като Максим Горанов и други, които тогава свиреха. В тъмното се криехме, понеже на нас ни забраняваха, понеже сме малки, а такава музика не трябва да чак толкова достъпна, поне официално така беше. В крайна сметка направихме една рок-група Меридиан. И това беше още в край на 6-ти клас, 7-ми клас. Групата се казваше Меридиан и свирихме какво ли не, правихме едни рок-маратони в фоайето на зала Катя Попова. Тогава се събираше, просто беше нещо страхотно, фоайето беше двойно по-голямо от сега. Но идваха едни специални разпоредители от ДОТ да ни намалят уредбите, да внимаваме как свирим. Малко заприличвахме на някои неща, които бяхме чували за онези групи отвъд стената. Така че рок-музиката, да, попивали страшно много и до днес. Обаче към рок-музиката, разбира се, срещата ми с класиката изобщо в моя живот е за мен уникално събитие и затова аз ги съчетавам тези неща, разграничавам ги и ги възприемам всяка една със своите най-добри качества. Разбира се, класиката е необятна. Класиката носи огромно удоволствие за мен, когато я свира с Плевенска филхармония, а нашите програми изобилстват от какви ли не неща. Скоро свирихме Дворжак, например, нещо страшно, което ме провокира и в момента уча един от славянските му танци на пиано. Така, за мен. Така че няма как да изброя абсолютно всичко сега, но обичам красивата музика и добре представената. Паралелно с всичко това, с което се занимавате, тъй като захванахме за рок, вие сте част от рок-групата Криминале. И разкажете ни малко така за тази група, защо избрахте точно това име, какво ви предстои в бъдеще с тази група? Говорихме си преди малко, преди да включим камерите, че аз реших да потърся и слушах една песен. Аз наистина останах много приятно изненадана. Много ми хареса. Това е песента "Ти си магия". Разбира се, имаме и други песни, които сега подготвяме. Група Криминале ние започнахме преди 26 години. Миналата година си отбелязахме 25 години. Съчетахме го с участието ни в концерт по повод празника на Плевен на 15 май, като концерта ни се отложи заради лошото време. Там имаше дъждове, така че просто на следващия ден на 16 мина. Криминале. Свирили сме, обикаляли сме цялата страна с Криминале от 99-та година насам. В най-различни клубове, в Стара Загора, в София, в Враца, Видин, в Русе, Велико Търново, на много места в Габрово. Постоянно аз имах бус от моите пътувания в Скандинавия. Там си бях закупил, имах и апаратура и един голям бус. И се качва цялата група в буса, апаратурата и заминаваме за Стара Загора, примерно. Свирим, прибираме се през нощта. Беше страхотно. Страхотно изживяване и до днес продължаваме да свирим. Очаквам да направим участие за 6 септември. Сега за празника на Плевен няма да свирим, защото все пак не може всяка година. Редуваме се ни от доста години. Свирим за празника на Плевен, за 6 септември, за новите години, посрещане на новата година на площада. Така че
активно работим с групата и с момчетата от групата и с Илина, която е нашата дама, там свири кейборд. Пътували сте така тук, както разбрахме, доста, особено така покрай участията. Има ли някоя случка така да ви се е запечатала, нещо, което да ви е така да си го спомняте, да се усмихвате от емоциите от тази случка? Тук ще ви разкажа една случка, която не е свързана с рок-група Криминале, но моите пътувания. Защото аз започнах да пътувам през 1985 година. Първото ми пътуване беше в Западна Германия. Тогава, нали, още си беше стената и така. И беше за цяла една година. Иначе оркестрите пътуваха в чужбина по за месец, два, три. В случая там групата, човека, който уреждаше нещата, групата беше много добра и много добре заредена с участие в големи танцови заведения в цяла Западна Германия. Излизането на Запад не ставаше лесно тогава и не всеки можеше. Аз бях много млад, но разбира се, имало там тогава се изискваше разрешение от милицията тогава и от партията, която, нали, беше тогава БКП, без да си партиец, какъвто не съм бил никога, просто такъв е бил реда. Но така или иначе това беше уредено. Обикновено става, като някой гарантира за теб, но ти даже не знаеш. Нали? И на третия месец някъде вече бяхме във Франкфурт, си спомням. Бяхме край Елба с колегите, с музикантите. И шефа на оркестъра, Данчо Нанков, лека му пръст, страхотен човек и организатор и музикант, ме попита, той ми казваше: Колю, вика, Колю, трети месец вече Западна Германия, тук нищо не казваш. И викам: какво ти кажа, бе? Ами, не виждаш ли, по-различно е някак си. И викам: Данчо, то не прилича даже, но няма да чуеш това, което може би очакваш, че няма да направя онова, от което би пострадало семейството ми, защото моето семейство някога вече е страдало. Моя дядо е бил в Белене по разни причини, там познати. И затова никога не бих причинил на семейството си нещо такова. Той каза: добре, да, аз питам там, добре ти, ама вика, как свириш само, и си продължихме с музикантската тема. Това е нещо, защото това е интересно, това е исторически момент по принцип, част от историята и част от съдбата на хора, които аз никога не съм имал идеи такива, заради моето семейство, разбира се. И не съм се поддавал, имам съм информация за западния свят, знаех какво представлява. Тогава разликата беше огромна, приликата беше малка. Но никога не съм бил така преластяван. Да, семейството играе голяма роля. Да. Да добавя по отношение на музикалните ми изяви, разбира се, Плевенска филхармония основно, както и рок-група Криминале, обаче това, което много интересно ми се случи, може би в последните дни и по-скоро месеци, беше посрещането на Нова година в столицата на арабските емирства Абу Даби или Абу Даби, както казват там хората. И то на вечерния концерт, с който местните хора там в един Емират Палас се нарича, уникално място. Там беше посрещането на новата година, 2025, което се случи с концерт на Андреа Бочели, с огромен оркестър, който включваше 140 души хор и състав, нали, музиканти. И всъщност беше час и половина концерт, който приключи точно до 12 без 3 минути, когато започна обратното броене за настъпването на новата година. И ето как съчетах. Значи музиката, бях поканен за този концерт и разбира се, това е огромна чест, а и огромно удоволствие, защото познаваме музиката, която изпълнява той. Обаче към това добавям
една тайна амбиция, която ми се зароди още когато ме поканиха. И си казах, ще се опитам да се добера до Андрея Бочели. И така стана, че след като започна точно самата заря, точно в 0 часа, започнах да правя видео, защото беше някаква грандиозна феерия в небето. И нали, движиш се, въртиш се и по едно време поглеждам отстрани до мен Андрея Бочели. И си казах, не, сега ще видя вече как ще успея да го пипна, защото човека, това е деликатна работа. И в един момент обаче, както вървеше зарята, той се обърна и тръгна заедно с този едно момче, което го съпровождаше в момента. И аз тръгнах веднага след тях. В някой от коридорите, той е огромен Емират Палас, но всички бяха излезли, беше пусто. Настигнах ги и аз даже в ръката ми бяха нотите на перкусиите, които съм свирил на сцената, защото слязохме веднага от сцената. Настигнах ги и казах на момчето, викам, извинявайте, той се стресна малко. Нали? И му обясних. Казах им, вижте, аз съм част от оркестъра, обаче работя в най-голямото частно радио в България. Вие вече бяхте в България, а и ви предстоят концерти до година в България. Хубаво би било, предайте, моля ви, на майстор Бочели, че предлагам просто един новогодишен поздрав. Кратък, няма интервюта да правим, защото явно няма време. Но така. И той му предаде, Бочели просто се спря, обърна се леко към мен и каза, кажете ми на какъв език искате да го кажа. И коя е медията. И аз му казах, нека бъде на английски, за да е по-достъпно за всички. И всъщност нотите ми бяха в папка професионално на Дарик Радио. Папките. И му казах, ето, това е медията, Дарик Радио. И той каза, добре. И отправи един, каза, че подарява едно огромно сърце за цяла България, както и за слушателите на Дарик Радио. Аз му честитих новата година, той ми честити и на мен и това беше. Но беше изключително усещане. Така че ето една интересна случка, в която се случват двете неща. Музика и журналистика. И така разбрахме, че четем, тъй като си говорихме. Коя е последната книга, която сте чели, или книга, която бихте препоръчали на зрителите ни? Последната книга, която четох така наскоро, е с автор плевенския доайен на журналистите Димитър Стойков. Той е написал книга, която е със заглавие Дуни, един портрет от стария Плевен. Така е заглавието. А Дуни е артистичното име на един пак плевенски музикант, който е той 47-ми набор. Живял е 40 години в Финландия и почина преди 7-8 години. Но има щастието един път да го срещна пак в онези 80-те години. Точно започвах да подготвяхме се за Западна Германия и му запознаха с него и той каза, браво, момче, страхотно свириш. И това там да ми слуша, където свирихме в Плевен с групата. Дуни, т.е. книгата пресъздава една картина на стария Плевен. Още преди да има каскада, много преди да има каскада, когато на това място имаше едни сгради, един цял ред сгради, там имаше един ресторант Червено знаме, кафето Стургозия, пенсионерската градинка и така нататък. И в тази книга той съчетава прави една картина постоянно, така леко загадната на Плевеното това време. И същевременно говори за този музикант Дуни, който е пианист. Имал е късмета да работи с Синьо-белите оркестъра на Емил Димитров. Свирил е с оркестър София също. Но по-късно се оженва за финландка и остава там да живее. Но той идваше почти всяка година в България, идваше края на лятото и се организираха срещи с плевенските музиканти и просто така, кажи сега какво става и всеки си разказва и разбира се, музикантите, които живеят в чужбина,
за нас представляваха винаги интерес, защото носят някаква информация или някоя касетка също или проче на някоя група и така. Така че за това много ми хареса и се радвам и съм благодарен на Димитър Стойков, колегата, че създаде точно тази книга. Да, страхотна книга за плевенчани. Създаде интерес. Аз не знаех за нея, честно казвам. Да. Господин Колев, благодарим ви, че отделихте от вашето време да дойдете тук при нас. Сега ще ви помоля, тъй като ние имаме една традиция в нашия подкаст, да напишете нещо на нашите зрители в нашия дневник. Може да е цитаче, може да е една думичка, каквото прецените за... Може ли с лявата ръка? Левичари сте? С огромна благодарност за поканата за участие в подкаст Междучасие към ръководството на Държавна финансово-стопанска гимназия Интелект, Милен Първанов и Габриела Бебенова пожелавам много здраве и успехи в градивната работа в полза на плевенската общественост. Това беше всичко от този епизод на подкаста. Абонирайте се за нашия YouTube канал. Благодарим ви, че ни гледахте и очаквайте следващи епизоди. До нови срещи!